Мишко. Това е игра. Алекс, елате до мен. Отивайте в нас всеки топката до мен. Тримата вратаря също трябва да участват като поливи. Ако вратаря не участва като поливи, не може да е с теб. Идеално. Дай до мен. Ще гледате този, защото път разните. Имаме Смиткова е там. Кои са двама ще прочат? Митки, отиди горе, като ще моля те да дай висок голям. Дай висок голям. Так. Дай висок голям. Дай висок голям. Дай сте преди мен висок голям. Не мога да повярвам. Не мога да повярвам. Ти твоята работа е до мен, да изкарат от теб. Давай, вратари, изнася. Давай, играй. Бавно е. Да, те са така. Ако му я дадеш и му я върнеш, той ще остане ли сам? Давай. Играй атака. Давай, играй атака. Играй атака. Никой не ви е казал да се освобождавате от топката страхливо. Давай, Йови, ау. Създавайте сините да изнасяте топката. Това е рано, нищо не си видял. Георги, не си останал. Георги. Стоп. Ако още един път тръгнеш да го лъжиш, значи нищо не разбираш. Когато ти я даде той топката, иди да го биеш, като си изложил топката. Дай му топката. Дай му топката. Отивай да го биеш. Не мога да повярвам. И какво ще направиш? Не, няма да мога да даде. Ще се ни трибал. Не, трима на двамата. Не може да се знаете. Няма как да получа на пушка. Това го тренираме от един месец. Тренираме за мой двамата. Пушират топката да е аут. Как ще си говори да изнасям от тебе? Чиста да изнасям от тебе. Как да не краеш? Давай, играй. Качи се горе да търсиш Мишко. Стоп. Върху това склонен, върху това е склонен. Не мога да повярвам. Що това ще ми гледа? Дивай долу по гол. Не оставяй. Добре. Трима на двама. Той ще влезе. Ако влезе, той е сам. Ако влезе, играй с него. Ако това влезе, да топката играй с него. И въпреки винаги имаш опция за коридор да намериш. Имаш резерва. И аз не виждам той е начин. Давай, играй. Бавно е, Йоби! Играй, Георги! Момент! Добре, не мога да повярвам. Още ги въртете. Аре бе, Йоби! Жълтите, ако не я вземете, няма да я пишете. Няма да играете с топката. Ясно ли? Ясно ли? Давай, играй! Като не я вземат жълтите, няма да я давате на никой. Бавно е! Йоби, бавно е! Абе! Тъч! Аут! Само си губим времето, честно ви казвам. Аут! Мисля, че си губа времето с вас. Давай! Искам да ми покажете, играй! Решавай топката до кой трябва да стигне, разбрахте ли? През кой трябва да мини топката, разбрахте ли? През кой трябва да мини? През кой? Не мога да повярвам! Сесирайте ма жълтите! Давай пак! Играй! Жълтите, ако не вземете, няма вкарате гол до края на матча. Давай, играй! Аре бе, Марсел! Давай! Трябва да я докараш до вратаря! До вратаря! Това не е вратаря, добре! Бавно е! Намирай! Бавно е! Георги, мисли! Добре, мисли! Давай! Давай! До вратаря! Защото тя, ако не я вземете, няма да играйте! Играй! Играй сините! Идеално! Играй! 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 Селсия, играй! Къде сте жълтите? Къде сте жълтите? Браво! Дай! Играй! Играй! Играй!
вярвам. Не вярвам. Не вярвам. Играй като не искаш да вкарваш гол. Играй. Бавно е. Виж, той ти затваря на там паса, бе. Не трябва да играеш. Той ти затваря паса, виж, топката е в тебе. Топката е в тебе. Той знае, че играеш с тази паса. Не трябва да играеш. Не мога да повярвам. Не мога да повярвам. Не мога да повярвам. Той може да затвори на телевизор време. Играй ли не? Давай играй, бавно е. Браво! Браво! Браво до него! Имаш гол! Най-нормален пас е! Първи удар! Е така стои на матча! Играе красиво! Бавно е! Играе красиво! Пак е иска и не ми гледай! Не ми гледай, Георги! Не ми гледай, Георги! Играй! Играй! Играй, Георги, бавно е! Момента днеска няма да... Най-нормален пас! Пак си ти! Като дадеш, оттам почва играта. За мен е лесно. Кой ще вкара да е общена? Кой дава, човек? Играй! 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 Исус Йови! Газ! Газ няма да излени! Газ! Аре бе, ти намаляш, ти ни забързваш бързо, бе! Играй! Бавно е! Бавно е! 2 минути има и трябва да почне. Кажи му се, приятел! Добре. Давай, играй! Жълтите, ако вземете, ще поиграйте, ако не, ще гледате. Покажавайте се, бе! Показвай се! Айде, бе, жълтия! На мен! Играй към собствената си врата, момче! Играй! Приятел! Приятел! Кой ма пази мен? Към него ли трябва да играеш или към мен, като ти ма пазят? Кога играеш към вратаря, кога играеш към централния нападател? Кога? Когато е свободен нападател, от вратаря ли играеш? Аут! Давай, играй! Играй, бавно е, Йови! Йови, бавно е, Йови! Бавно е! Отваряй! След като е потвърдете, веднага отваряй! Играй! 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 На линията, да, от линията. Да, от линията обърнати към ученичето. Остави топката. Давай всички заедно. Давай, играй, бавно е! Давай, играй, бавно е! Да, играй, бавно е! Първи сигнал заставам. Втори сигнал сменям посочка. Аз не съм разбирал. Отиваме и връщаме. Давай, давай. Давай, аут! Играйте! Да бе им гол! Добър! Чакаш. Оп, давай. Давай, играй! Спринте, бе, спринте. Това е разтъпка. Девет ли играеме, приятел? След малко няма разберете, че и матч. 9. Давай, давай. 9. Порядки ми, ние в футбол 9 играеме. Или защото гледам са 9 човека. 7. Значи аз не мога да гледам. Оп, газ отиваш и се връщаш. Стига с тези номера, бе, майката. Виж, че ми спря пулса. Давай, се Един път се оплаших от жълтото, един път се оплаших от треньора, сега се оплаших и от бройката. обърни се обратно. Тук тикове ме фащат, тикове. Оп. Оп, газ. Давай, играй. Дай газ. Вие спотете ли ще играете, бе? Вие са повърхите, бе. Добре, достатъчно. Аре, бе, има ли живец във вас, бе? Искате ли? Другите почват. Искате ли? Валяй. Алекс, идете си, човек. Айде, Алекс. Удари се, ще виж по време на мача. Давай, готови сме. Заставайте как долу, както казах. Аз нападател ли? Не, Вижте, моля ви се, няма да ва моля. Няма да моля. Не ме гледаш, какво правиш? Виж, бе, не ме гледай, бе. Не ме гледай, имат си мач на съдбола. Алекс, къде бе, приятел?
Бе, вие трябва да знаете какво си искам. Какво ти става, бе? Какво ти става? Давай, играй! Давай, играй! Показвай между линиите, бавно е! Идеално! Довършвай! Бавно е! Защо закъсняваш? Бавно е! Бавно е! Помагай! Търсия! Не, довършвай! Помагай! Кой му помага? Като е стигне, какво да я прави? Гледай къде си! Митко, гледай на центъра човека! Помагайте му, е! Давай, Николай! Вратаря си идеален, мисли Йови. Къде, на кой? Казвай му кой е името. Вършай атаката, бавно ми е! Бавно ми е, гол не искам! Гол! То гол трябва да го вкараш, моля те! Тичай, гледай хората отзад! Гледай отзад, Митко, хората! Вижте! Не им давай да си я подават, разните има! Браво! Играй! Близко до хора! Близко до хора! Отивай! Отивай! Къде отиваш, бе? Жоро! На открита топка, къде отиваш, Жоро? Отзад кой гледа, бе? Кой командва? Кой командва? Ей! Погледнете ме всички като свирна! Разпределя внимание между топка и хора! Играй! Аре, бе, вратаря, играй да стане човек повече, моля се, ти си вратар, бе! Чули ме, бе, Йови! Ми като е да, направи нещо по въпроса, карай ги сега да излизат! Близко до хора! Иляне, мисли с кой човек си, Иляне! Давай газ! Так! Газ! Хайде ми так! Обърни! Само да питам, да стане ли игра? Нали по 9 играе? Не, 7. 7 ли? Да. Обърква се. Давай, хората са къпа, вратаря, взимай! Играй, вратаря, къде? Намери къде няма жълт. Митко, ще мръдиш ли, бе, Митко? Йови, тръгвай сам! Сам ще тръгнеш. Между линиите, не го ли виждам? Това е глупост, играй! Айде, бе, моля те! Айде, те, ни пръва! Всеки на човек вече! Отидеш ли във вратаря си, изпаднал! Иляне! Иляне! Средата човек! Йови! Теди говори, Теди! Теди довършия! Там! Там! Средата има човек! Къде? Средата има човек! Иляне! Иляне! Последна забележка! Тичай назад до човек! На спринт! Ей, Иляне! Още един път като ми обясни на вратари и да вада! Ако трябва да играе човек дома! Бързо тръгва Илян! Ваня, стой, Ненко, идва! Играй двама на един там! Играй! От него! Защо ти му даваш пас? Некъде! Давай, център! Що си отпуснате? Давай, играй! Але, Любо, давай, играй! Ти напред, топката между линиите, не тука! Играй! Гол, Иляне! Силно! Гол, Теди! Паста казака, той си е водил! Идеално е! Всяка атака тясна каква е? Завършена. Защо е завършена? Защото вие не четете играта.
Вая, колко завършени имате? Играй! Играй! Давай, играй! Аут! Аут, топка, играй! Денис, побежи ако обичаш навътре, Денис! Играйте, бе! Какво чакате, бе? Какво чакате? Тръгни, бе, Митко, моля ти се, бе, Митко! Няма да гледане, бе, Митко! Митко! Няма да стане! Ваш проблем! 10 гола ще загубите по този начин! Играй! Давай! Играй! Да не стреля! Давай! Повеждай! Его имерзи, и всичко приключва. Его Се гъзиш! Мони ти! Браво! Давай, Ако не може да се ориентирате по хора, ще загубите с 10 гола! Играй! Бавно е! Повеждай, Мони! Нека дай му играе! Бавно е! Обратно! Играй! Играй! Добре, пак така отпред застани. Митко! На пръсти готови. Решението, Митко! Давайте, Еди! Решението да вида! Решението да ти вида! Не дай гледай! Кой да пресира? Кой да пресира? Гледай, Митко! Другия да гледа 6-ти номер! Движение Денис нам е излога на Варел, пък камо да човек. Гол се може. Човек как ще изложи, не знам. Всеки на човек, не при вратаря! Иляне! Ще изгона, Иляне! Играй! Играй! Всеки на човек! Изгробка в топката, гледай топката. От, нали не? Симполя няма сумма. Играй! Кой е взял другата страна иска? Казак, къде си? Имире избяга от него, Имире! Виж вратаря, какво предимство е? Виждаш ли? Ама Гледаш не ли отивай. матча? Разбра ли? Какво е предимство с вратаря да играе? Какво ще стане, ако има контратака? Пред гола! Давай, добре, това е идеален си. Искам Иляне! Прия, вкарай, какво ти искаш прави? Двете завърши на атака, те имат 5 гола, ние нямаме гол! Иляне! Не при вратаря, Иляне! Влез навътре, влизай навътре! Влизай навътре от другата страна! Стани, Митко! До край, Иляне, бавно ми е! Бавно ми е! Адриане, на издус играй! Иляне, бавно ми е! Какво Оп! гледай? Дуспа! Ай, дуспа играй! Слагай дуспа там! Слагай дуспа там, ще бие ли някой от нас дуспа или няма да бие? Виж, Ненко, не да дадеш на Иван, а от... Приятел, къде бе? Център ли ще бие? Там ли бие? Щом веднага зърсам топката, означава да игра диагонала. Дръжи, Иво, дръжи! Сам си насе! Ари, какво да гледаш за човек? Давай център! Топката гледай! Посрещай! Ей! Вместо да кажете да му уверени от моето държане, вие се смачвате. Това е ваши избор да сте такива. Аз не съм такъв. Аз не съм такъв. Играй! Играй! Давай към Иво, Играй! карай! Карай! Иляне, ставай! Браво! Иляне, ставай! Браво! Качвай се горе, Иляне! Давай да вида!
Нищо не виждам, бавно е! Бавно е! Завършвай! Иляне, търси я, Иляне! Повеждай напред. До край! Бавно е, Иляне! Помагайте му е! Играй, бе! Вие що не играете, бе? Що не играете? Митко, писа, Митко! Илян няма ли да му е добети? До човек! Простите има! Не сте живи! Няма, бе! Играй, ще ти кажа, може ли, бе? Нищо не може! Ставай! Влизай, Алекс! Влизай на място на Илян! Иляне, излизай! Иляне, излизай! Алекс! Трябва да ти разправи, кой трябва! Трябва да ти разправям нищо! Салима! Трябва да ти разправиш! Как сме? Алекс! Нападател, горе! Алекс! Давай, край! Давай, Митко! Давай! Ти вече делегация Още! Играй! Играй! Чиките сини ще играят ли, бе? Ще играят ли? Айде, бе! И му дава от топка! Там! Заре, внимавай! Стар! Тръгвайте атака, Алекс! Довършвай атаката! Довършвай! Давай една Мони, друго готов. Мони да се бори там. Тръгвай! Шавай, Теди, браво е! Ай, Теди! Довършвай, Теди, един на един! Лъжи ги и гол! Къде сте сините, бе? Какво го гледате, бе? Къде сте сините? Кой му дава игра? Давай, играй! Играй! Бързо, тръгвайте, тръгвай! Даря! Яре си! Браво! Знае, знае да се Сега дойде ли въз? Още ли го няма? Играй сам! Довършвай! Айде, Теди! Теди, моля те! Там колко резерви има пред теб? Няма. Нито една. Ще се изхвърляме да играем два матча при положение, че нямаме какво да се играем. Има много същи лица. Добре, не си ти виновен. Зеро, на глас, да чуят родителите. Давай, играй. Довършвай атаката, дразните има, Теди е сам. Теди е сам. Теди е сам. Хайде, Теди. Теди е сам. Митко. Там трябваше да играеш. Няма значение, че е гол. Вашия атака. Играй! Играй! Играй ли са? Не бе, какво ти става, бе? Помагайте му, е! Дразните му, е! Митко! Ей, Митко! Имаш теб, който искаш и да те бъде Дъската, къде съм ти казал? тръгни някъде на мен. На пръсти, готовка ли не? Леко надясно. Давай, играй! Вижте, не го познавам, да! Не познавам такива деца! Митко! Не познавам такива деца! Топката гледай! Да не Айде, стреля! навътре! Биват! Тръгвай, е сам! Тръгвай сам! Каза, че е далече, каза, че е далече. Моля ти се, сам си! Ела сам, бе! Защо бягаш? Ела да играем! Ела да играем! Играй! Айде другия! Тръгвай, играй! Прави ли са, бе? Играй до човек! Алекс, намери най-далечния пред тебе!
Излез! Теди! Теди! Сам! Жоро, решавай, Жоро! Кой му помага? Кой? Ама иде, Емире, тръгни ти му, посочи с ръката, пък не тръгваш. Зад гърба му мини, Митко! Ей го, Емир! Пак се спри, Адриан, пак се спискай! Айде, Митко! Още ли гол! Галинена, кой е? Ари, бе, помагайте му, че ме драснете, бе! Отвори бе, Адриане! Играй! Играй! Давай, играй! Део! Део! Митко, ще кажеш ли нещо, Митко? Отивай там! Отивай там! Айде, Дидия! Може да я подадеш! Казачи! Казак! Домене! Може да си я подаде! Део! Айде, бе, не ти тези главички, бе! Измислете как да мини топката до Митко! До Митко! Браво! Потай пред Деди! Потай пред Деди! Бапете! Аз нямам проблем. Аз не засичам. Стоп! Аз не засичам. Аз не засичам. Идеален си, браво! Мони на скорост, тръгвай! Играй! Давай! Емире, играй! Да бъдем по-бързо, бе! Зарко е само до 9! Иляне, като отиш още един път на вратаря и веднага те вадам, чули ма? Зарко! Като отиш на вратаря и те сменям! Тръгвай! Няма никой, Емире! Заре! Заре, те се открика, ама не! Ама, браво, Калине! Теди няма да тръгне. Теди няма да тръгне. Теди ще вземе първата. Направи едно твоето, Сашо! Довършвай. Ето имаш врата да се пие с вратар, играе по това. Добре, и мене сега къде бъдеш вътре. Дай назад и си яде Зарко, бе! Заре, Красимир! Иляне! Заре! Екипът да стипа! Дай на Емир да върне тази топка! Айде, Ненкович, това е наред, само искам да отидеш. 100% убеден, че вземеш Иване, влезли да играеш шалта, бе, Иване! Не от вратар, гледайте! Имате супер лесен пас. Супер лесна, бавна, смешна, монотонна игра. Вижте къде ти идва човека, моля ти се дигне тази глава, бе! Не ме интересува гола ти! Още първия път това се към Мони! Нали идват двама? Бокни пък ти, бе! Здраве! Още първия път! Митко, стой си, Митко! Стой си, Митко! Двамата Митковци, вижте, разпознайте са! Митко, изпери позиция! Направите, ако вземете топката, играй! Вземете топката, напред, бързо! Довършвай! Айде, трима сега. Иляне! На мен ми е неудобно, аз ти казвам. Мълча, втори път сам срещу вратаря, чакам да вземеш новото решение. Трима сини сте. Иво, гледай си човека, Иване! Иди му помагай! Вземи да не излезне! Иляне, ще спарам! Остави човека и играй футбол! Кой помага? Айде, тръгвай, Миле! Дълга, не отива!
Бути бягай! Судия! Сините спринт! Сините спринт! Сините спринт! Не може жълтите да ме изпреварва! Атио! Центрирай! Митко, търси позиция между линиите, където бяха аз в разиграването! Търсете между линиите позиции! Так един пас не ми наведено. Другия път пак му се нагъзи. Все едно ти казах. Вижте, излиза човек и да го пресреща. Отиди на защита, бе, нали играеш защита? Не ме интересува дали ще спасиш. Ти играеш ли? Когато играеш защита, така ли отиваш на защитен стеж? Ами, така ли отиваш на защитен стеж? Еми... Не, ти не разбираш, че съм на работа, не ти дигам, ще ти вада. Няма да ме питаш. Не мога да повярвам, сега мисли и завърши атаката. Завърши атаката, виж го къде е, чисто сам. Няма да ти подсказвам. Остани на човек, не дай обикаляй. Адриане! Помолете ми дно. Саша, не движение. Залагай топка в колене вече. Залагай топка. Ау, трябва да изпълни. Трябва да изпълни, не може да бъде стрибал. Добре, бе, защо не отиваш с него, бе? Защо, бе? Георги, защо? За гърба! За гърба! Калин! Калин! Не на вратаря! Тя ще изпадне, ще отиграе и тичай назад спринт! Назад тичай спринт! Изпълнявай си бързо! Изпълнявай бързо! Това е бързо! Марко! Даре! Кажи се, бе, моля се, какво си виж тук? Дай да играем, бе! Дай направи човек повече да ги размазим! Чули ма? Ми качи се гори, не ми стой на тъпата врата! Искам да играеш! Искам да имам чувство предимство! Отивай! Оцени нашия, ние ритей към вратаря! Отивай! Инер двойно, или обърни на Зарко. Иляне! Иляне! Сашо имаш вратар. Усещам липса на увереност. Мълча се, усещам липса на ентусиазъм. Няма какво да стане така това отношение. Това отношение няма какво да стане. Няма какво да стане. Играй, играй, Калине. Няма какво да стане. Степане от 30, степане. Оп! Защо? Защо? Аут! Всеки на човек! Сега не може да тръгне с дрибъл! Сега не може да тръгне с дрибъл! Не им са ли пете? Не им са ли пете? Атила, дай ела тук на това, виж къде. Тук ти си. Ела тук моето ти. Супер. Степане, тръгни напред. Степане напред. Сашо, не да бъти, не Сашо. Сашо, не да Това вратар по-добър играч като този. Не, играй тогава като те. Отивай, помагай. Аре, бе, Теди, накладе, Теди. Гол, Теди, гол! Добър. Дай, връщане.
Качи се още горе, качи се говори, не е срамно. Качи се говори, не е срамно. Не е срамно. Аут било, аут. Не било ми аут. Синяй. Пас към Ненко и Аут, не мога да изпълня с трибъл. Ни да мога да ни Митко! Вижте, ако не е пас. Стига си я подава, моля се, твоя открита топка. Твоя открита топка. На центъра има човек. Газ, газ, газ. Отивай, Жоро! Жоро, отивай! Не ми стой на гридата, махни се влезе по-навътре. Е там да мога да е. Ето тия, ето тия, за какво ми се Не ли ви е неудобно, бе? Няма да смяраш. Ще играе. Давай, играй! Искам един гол да вкарате. Една завършена атака да направите. 6 на 6 сте. Паза, там да сте 7 на 6. Алекс, слизай! Браво, Ненко! Слизай, като не можеш. Голямо пъшка! Голямо пъшка! Искате мача, не мача се! Алекс, как ви се гори нападател? По-силно. Не мога да повярвам, че не гърбаш да тръгнеш. Не мога да повярвам. Виж бе, ти си най-отпуснатия, бе. Ти не си мръзнал, бе. Ти не си направил нищо. Една тура не съм ти казал, че не пазиш вратата. Искам паза да не спечелим нещо от тебе. Вижте тяхния вратар. По-добър футболистия. Еми като не е по-добър футболист, като ти има нещо от тебе. Айде играй. Какъв ти е проблема? Подкрепяй! Вратар имаш. Идеално, кой е дясно? Веднага 1-2. Искаме назад, Отивай на ония вътре, нека да чува дързал да има. Ако има да на притесена, кой да на Стефан нещо да даде? На Стенка? Давай, играй! Подкрепяй сините! Стига си я предавал, бе! Молеца! Погледни ме, Иляне! Чакам те един път да оцелиш син, бе! Винаги имаш син свободен! Винаги! Хващай човека! Дай среди гони си! Хвани го! Хайде, играй! Давай, играй! Давай, играй! Читко, бягай на вратата! Алекс, слежи се, вместо да може да има още една опция да играе, бе. Двама на един сте, трябва да се оправите. Кой видя там, на мен? Теди ви е сам! Фаул! Айде, Ваня, си ме изпълнявай. Смяна, Алекс! Играй! Влизайте на вратата! Йоби, влизай хал! Давай, играй! Давай! Накарай жълтия да излезе, не ти, бе, Козел! Ти си вътре! Жълтия е вън! Преодолейте ли? 4 на 3 сте! Не мога да повярвам! Играй, играй футбол! Давай горе, бе! Жоро! Айде, бе, Жоро! Пас по линията! Още един път пас по линията! Довършвай! Бавно е! Няма, ви се предадахте! Не мога да повярвам, че някой изкара глас! Виж средата! Давай! Решавай! Нимо! Довършвай сам срещу вратаря! Ай, сега пак гол на двама! Сам срещу вратаря! Не, престани, бе! Престани, Симея и вкарай гол! Ти се отърваваш от топката! Те играят с вратар! Атила, знаеш кой е? Къде е бързо? Тичай, Митко! Жоро, другата вратаря! Вратаря! Играй горе! А ти ляви победи и се сниси! Довършай!
Искай, Тила, няма та. Газ! Помагай му! Газ! Още играй! Аре бе, ще играем ли сините, бе? Всяко едно единоборство губим! Всяко едно единоборство губим! Газ! Сам един да ги лъжи и гол! Отивай горе, бе! През вратаря, Сашо, през вратаря да разиграем, Саше. Много трудно. Браво, Сашо. Я напред бързино, бе! Бързино, бе, Карина, бързино, бе! Иване, къде избягай, Иване? Отивай! Отивай! Абе, Иване! Между линиите! Аре, бе, моля се, бе, Иляне, това е твой човек, бе, Иляне! Так, оставай на хора! Довършвай! Довършвай! Идва насам! Галере, по-добре! Давай, играй! Минавай ляво крило, Алекс, той дясно. Влизай тук. Иляне, минавай дясно крило. Алекс, минавай ляво. Митко, влизай крал. Баба! Дай се баба, ние колко сме! Какво правите тук? Аре бе, Митко! Браво! Кой пас? Живи бе! Алчета! Запад, перфектно си отриви! Ти си сам! Гледаш майците и бащата! Давай, играй! Човек повече ще играй! Човек повече ще играй! Влизаме в притежание, човек повече ще играй! Иляна, качи се горе да махнеш човек! Алекс, качи се горе да махнеш човек! Атила, аз няма да се върна. Ако се уморил, кажи ми. Дай, прицели ме. Върния. Ваня, тръгвай. Голям пас, Иване. Добре, бутни още веднъж! Браво, Иляне! Иляне, бегом назад! Браво! Заставя на човек! Добро утро. Добро утро. Митко! Лечението ще си на предварително, посеки напред, Митко!
Корнер играй, корнер. Синьо. Атила. Прибираме сега, остави го тук. Атила, остави го тук. Иде насам. Адрене, кой трябва? Всеки човек намери от вътрешната страна. Кара го в наказателното поле, да това по-рано ще отиде. Чавай! Саша. Дайте му играят разните ма! Гълзак! Не може Гълзак от него да играе сам! Адрене! Фаул на Чава! Да ти отбор! Топката ли си към него? Имаме към него! Не чакаме! Стой си, бе, Йови! Стой си! Обърни, бе, Иване, тръгни! Играй контра! Бавно е! Бренко ти е дал игра, защо не играш навътре? Играй, Ляне! Кой му помага? Фаул! Спечели си го, каква го дам, Караначе? Смисъл, минал сред плюсна са. Има ситуацията. Давай, играй! Ай, сега кой застава пред топката, кой как се нарежда? Мини напред, стига си стоял тук. Мини напред, моля те! Това справа на местина. Мини играй част от отбора си. Иска, ако трябва после обратен пас. Завъртете я 7 на 6. Ари, бе, играй нещо и ти, бе! Там! Йови! Йови! С кой Те, човек виж беше ли казаков? забавен кадър! Обърни, Иване! Давай газ! Газ! Задържи една топка, дай своя пас, ти си ми правил контратака. Не, моля се! Личи! Вратар! Решавай! Вратар! Тръгвай! Виж по Йови! Ари, бе, Йови, мръдни, бе! Другия! Пъхай! Пъхай! Не на шоу! Ай, Яне! Чакай да му отпусне. Някой, бе! Яне! Така имаш го. Всеки до човек, бе! Комуникават с него! Айде, взимай, Яне! Другия! Другия! Точно! Айде сам! Бавно е! Дай на вратаря, бе! Ужас! Дай на вратаря, бе! Дай на вратаря, чакай. Не отивай при вратаря! Дай на вратаря! Алекс! Алекс! Виж по човек, Сашо, влез вътре. Влез вътре, влез това тук. Его! Хайде, Алекс! Почувай, бе, тука. Почувай! Вратаря и него! 3 на 1! 3 на 1! Това не е 3 на 1! Леле, къде си? Погледнима! 3 на 1, чуваш ли? Ива! Вратаря! Сам си! Давай на вратата! Давай другия на топката! Денис, браво! Добра идея, браво! Сашо! Да бие удар! Тренирай! Давай, играй! Давай, играй! 7 на 6, играй! 7 на 6! От 7 на 6 правите 2 на 1 за тях! Давай, Иляне! Айде, Иляне, не са ясни! Дай пас! Давай, играй! Имаш Иван! Решение! Това не е решение! Това е предадена пас на вратаря! Ние пропускай! Слизай до този горе! Слизай до този горе! Браво! Браво! Адрене, при мен! Помагай! 7 на 6! 7 на 6 играйте! Давай! Позиционирай се горе! На гърба на жълтите! От 7 на 6 стават 4 на 1 за тях! Защо? 7 на 6 на брой за нас стават 4 на 1 за тях! Защо? Давай да видя!
Ваня, уморен ли си ти ме гледаш? Давай! Само страни! Супер! Баре на страни! 7 на 6! Давай, играй! Да, игра! Да! 8 на... Да! А ти не трябваше да си там! А ти никога не трябва да си там! Да, трябваше да си там и да кажеш! Ай сега, Заре, оп, Стефане, напред, Давай, играй! напред, бе, Стефчо! Там! Отивай напред, аз ще водим! Заре, Гледай какво правят! Гледай какво правят! Гледай какво правят! Да! Гледай какво правят! Точен пас, де! Гледай 7 на 6 какво правят! Как не може да изпали? Гледате ли? Ти си, Ваню! Айде, Янчо! Сашо през вратар! Сашо през вратар! Саше! Вале, до! Давай, играй! Седем на 6 играй! И стигнете до завършена атака. Давай! Да, назад всеки може. Сега паса, как ще се натичеш? Сега на кой? Всички стоите на едно място. Имаш коридори. Галин имаш! Сашо тук! Сашо! Трагедия! Сашо! Солиско, ей! Взимат! Играят вратар! Тук ни го бият! Тук ни го бият! Ние подава! Гледай! Ние подава! Гледай! Ой, ябло бързо! Денис! Денис, заляво! Заляво! Денис! Сашо, ляво! Добре, ти стигаш до топката и я даваш на жълт. Защо? Ти стигаш до топката и я даваш на жълт. Давай другия! Другия! Вратар имаш! Обърни се вратар! Отвори! Виж, тях не вратаря си има и топката да бият, не подава. Гледай! Гледай! Ево, баща, мале! Тогава ще я подаде. Галин е изпусна момента! Казак, какво прави сега? Имаш! А трябва да я довършиш! Да, най-после пас! Добре, Иляне! Второ добро в матча! Сашо, Гледай, играй! Горе тракош, ме! Качи се 7 на 6 направи, бе! Чучай сия! Отивай, искай сия! Давай, играй! Не се страхувай! Играй, Ненко! 3 на 1! Не на жълт! 3 на 1! 3 на 1! 3 на 1 бяхте! Това сте 3 на 1 не се дава на жълт! Излизай на него, ме интересува, ако не може той да дойде. Тичай! Тичай! Айде, бе! Дептекарите го държат! Давай! Не бягай към тъча, не справи. Сега веднага е много отбе, веднага. Бързо! Това е бавно! Това е бавно! Сините, трима сини гледате матча, а сега ви няма, Вижте, тримата сини този път не участвахте в защита. И сега не ви няма в атака. Задръжи, бе, Браво! Най-после да видя някакъв живет! Изпълнявай! Казако при мен! Бавно е! Казако при мен, а ти отидеш. Отай Митко, искай! Тичай! Браво, Митко! Браво, Митко! Накарай го да види да няма удар! Да няма удар! Накарай го да трила към тях! Да няма удар! Да няма удар! Седем на 6! Край! Митко, говори, Митко! Средата, Митко! Давай пред гола! Защо на жълт, бе, Йоби? Защо на жълт? Твоя открита!
Айде, Жоро! Айде, Жоро! Почивай! Почивай! Айде, отивай на твоя! Ненко! Ето! Куда издрибал? Иляне, добре де! Играй! Давай, играй! Човек! Отивай, Жоро! Браво, Иване! Браво, Иване! Ненко! Айде, почни да си главата, сам не искам аз да викам. Чуле! Ненко! Иляне, направя, Иляне! Давай, играй! Човек, газ! Газ, Жоро! Тичай, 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 Митко! Тичай там горе, Николай! Браво, Митак! Газ! Давай! Близко до хора! Газ! Аре, Жоренче, бе! Айде, вземи, играй! Браво, Митак! Браво! Ти си моят герой днес! Давай, добре, Иляне! Играй, Иляне! Иляне! Не предавай! До край! Значи да не се предам! Значи си уморен! Давай, играй до човека, сега да гориш той къл в главата! Давай! Ай, Жоро! Жоро! Айде, Жоро! Аре, то ще. Знаеш? Да. Не, тази друга, ама Зарко! Айде следния атай, да искам пушитаците! И всяка топка умрете страх! Давай, той му вика, сходил съм ние бели и башки свински. Имаш я! Айде, Иляне! Нямай го! Внимай! Ето, искам да има воля! Нали искате мачо? Ето и мачо! Давай! Аз намерих това месеци. Бавно е! Двама на един! Бавно е! Тръгвай! Тръгвай се в паса! Страх! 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 Даваш му и викаш да но не ми я върни! Викаш да но не ми я върни! Няма нужда да ми правите такова нещо! Те са двама! Ей! Удар да има! Не мога да повярвам! Йови, ти са предал! Йови! Стискай зъби! Стискай зъби! Газ, Жоро! Газ, Жоро! Газ! Другия, Алекс! Айде, другия! Намерих една бяла стойка много хубава, за голям чадър. Жоро ми я даде. Видя ги белите опашки. Ама сега карам и стаж. Иляне, ти не гледаш топката, Иляне! Не, вие не искате, вие не искате. Няма воля, няма нищо, давай. Айде, Йови, давай да видя, давай да видя. Газ! Газ! Жоро, в тебе ще. Дънди, какво се оплакваш пак? Искам протоколите. Кой иска протокол? Добре, край. Колко завършите? Е, той ще колко протокол иска? Момчета!